Neobux. И избираме регистър. Отваря ви се регистрационната форма на сайтът, където първата стъпка е изписване на вашето потребителско име. Да речем тест 1991, парола, втори път, вашият имейл, и вашият PayPal, AlertPay или каквато и да е друга разплащателна международна банкова система имейл. Вашата година на раждане и кодът, който е на картинката вдясно. Декларирате, че сте съгласни с условията на ползване на сайта и натискате продължи. Информацията за активация на акаунта е изпратена на вашия имейл адрес. Отваряме си почтата. Така. И виждаме вече пристигналият имейл. Това е и вашият код за потвърждаване на регистрацията. Просто го копирайте. И го поставете в регистрационната форма. Преписваме и кода от картинката. И натискаме Finish Registration. Изчакваме няколко секунди. И поздравления, вие вече сте член на Neobux. Нека влезем с акаунта си. Горе си пишем потребителското име. Тест 1991. Паролата, която сме си избрали. На втора парола не пишете нищо. Това е една малка особеност. Втората парола е само по избор, като допълнителна функция. Тук отново преписваме кодът от картинката. И влизаме.